αισιοδοξία. Happy, happy day. Look at this Happy day. Ξεχνά τις πολλές κοτούρες και στη συντροφιά μας κάτσε. Τα προβλήματα σου άσε. Ο καιρός με τη τζολάκι, καθημερινή συνήθεια, θα σου λέμε την αλήθεια. Καλημέρα όλη μέρα, με πολύ ή λίγο αέρα, και όλα καλά θα πάνε, αν τα σύννεφα φυσάνε. Καλημέρα με λιακάδα, απ' την όμορφη Ελλάδα, και με χιονιά και με κρύα, πάντα αισιοδοξία. Sedem, šest, pet, četiri, tri, dve, jedno, marši! Fucking years, και στη συντροφιά μας κάτσε. Τα προβλήματα σου άσε. Ο καιρός με τη τζολάκι, καθημερινή συνήθεια, θα σου λέμε την αλήθεια. Καλημέρα όλη μέρα, με πολύ λίγο αέρα, και όλα καλά θα πάνε, αν τα σύννεφα φυσάνε. Καλημέρα με λιακάδα, απ' την όμορφη Ελλάδα, και με χιονιά και με κρύα, πάντα αισιοδοξία. Happy, happy day. Happy day. Čestitos denet, happy birthday to you. Милионер в евро и всички екстри. Happy birthday, reggae-degga-de-dak-tak, reggae-degga-de-dak-tak. Happy birthday, reggae-degga-de-dak-tak, reggae-degga-de-dak-tak. Happy birthday, reggae-degga-de-dak-tak, reggae-degga-de-dak-tak. Happy birthday, reggae-degga-de-dak-tak, reggae-degga-de-dak-tak. 25 Йо, Марси. Алеко, че ти не викай, няма да не чупя и да не викам, бе, Марси, какво правиш, бе, брат, Марси, какво става, Марси, какво... Казана, няма скъпаха, брате, ме триша, че пъти са, брат, майсейно, бе. Няма аларма, алармата е изключена. Съседката е влюбена, окей? Дева някой тъй не, завиждай. В момента и на филми. Бях готова да я пусна, но това вече мина всякакви граници. Ух, че ме заболяха. Аз не мога да разбера, нали сме приятелки, трябва да... Не мое, не, то просто мъж не мога да прави такива работи, бате. Ме заболяха топките, те се разбиха в стола. Не става. Не е създаден мъж така да подскача на хуй. Я виж? Чакай, бе! Гедраш! Чакай, бе! Война! Си тръгвам. Така може лом да е, само Бе, казвам. чакай! А, пък бях!
Трябва да търсим кола за обира. Айде, пица, къде? Какво става, бе? Това ти ли си, бе? Ничего се стиска. Сега ще го правя, майка ще. Чакай, не за винаги да оправя. Абе, къде е той, бе? Ще си разтворя краката и ще вляза с главата и ще си отворя устата и ще почна да с езика. Хау, да ма пика. Чуваш, че съм мика. На ръката ми, това е от Вирго, да, викам брата ми. Нищо не стана, бе, какво се криете? Буквално нищо не стана. Що се криете? Тая бате 100 бургера си е поръчала. О, майка ти путката да ела сибана, бе! Путка ти да и баба, тела майката, бе! Ох, чай, че не го очаквах, майка му да еба. Много желаеш. Никата реката. Никола вече не е хайпер, вече е Никола Слоу. О, шит, но Диабло вече си. Yes, Диабло. Нямаш мод. Ноузи off, по-скоро ноузи on, защото вече си on the other side, motherfucker. Wow, Пи Тимо, Пи Томов. You're out. You're out this bitch. Playboy Кали. Playboy Смета и Бали. Преславския. Въй, то се от Преслав, от родния ми град. Смятай. Нямаш мод вече. Айде! Сила и косми! Кажи ми азбуката. Давай. Бързо, отвори се очите ми, кажи. Да се отворя очите ти я кажа. Да. Абе бъгъде же за играт колма на опера столб. Се ще ер голям ер малки вия. Дай пак и по-бавно. Аба въгъде же за и кратко кълма на опера сата уфах чеща ер голям. Това Дан Хъни ли е, бе? Дан Хъни! Къв Дан Хъни, бе, да, ти си. пават. Ти си кошарската му версия. То мята на Дан Хъни, ако беше кошар. Окей, бай, сори. Бата, тя разкини. Мисъл, аз говоря английски, ама аз към българка. Извинете за грубия въпрос, моля питам на колко години сте? 26. Много сте хубава, само това искам да ви кажа. Лек ден. Вас на турски ли ви е? Брато, турски не... Чат клананда, бат клананда, не говоря турски, бе, чорап, бе, моска да разбари, бе, молкук! Ярак! Ей, секси ти! Извиняй. Не бе, верно. Ама накой юмче, бе, човек. Уоу, взехме извънземните, брато. Уоу, брато, братите му взеха. Добре ли се от? Вкуса на линшо. Бате линшо. Алек, ти шматка, ние обичаме, ти шматка, но наша шматка. Положението е 6-7. Айде, тази нейното положение, братле. Положението е 6-7. Бояна, Галин, Мишка! Кирил. Издържахте първия тест. Въпросът е,
Директно, ако бях аз, се заминава. Със сигурност. 6-7 само като каже, смърт да. Директно. Направо се тръгва леко. Отзаде, моля ви, господин Хани. Той е 20. Стой. Боснала магистралата тръгва южно в момента същия... Чакайте малко. Господице, добре ли сте? Имате ли нужда от медицински? О, ударих си главата, Хани. Имате ли нужда от медицински екип? Не. Значи, никой кафе няма пия с тебе, Хани. Ох! Да, питах я, каза, че не иска. Пак питам, желаете ли медицински екип? Не, добре съм. Колата идва! Оставай! В момента е чисто на общината. Какво става, бе? Давай да тръгвам ли към затвора? Достойдате се наведнага и с този Тодови ще те води в Париж. Милиони да ми падат и да мога да ги хвана. Когато има зераци, дай ми си имам ги веднага. Добре, че това няма го има на вона! Не няма на дивана, аз галера на Хавана. Моето джакузи си парата ако хвана. Милиони да ми падат и да мога да ги хвана. Богати камина спира, карам цяла зима. Кой каза пезе? Ара песове, чао. Сега си дига ръцете, помир гаден шиван. Предрепе ли бе? Предрепе. Стрелни тук. Стрелни, нямаш топките лут. Нямаш топките. Ара бе, халкане, стрелни. Стрелни, предизвиквам те. No balls. Ясно. Hey yo, chat, is this real? Оле майко, той тук се опита да ми го ръгне. Канал, анал, паранормал. Той пич се опита да ми го клипне. Абе, той шибан дух се опита да ми го ръгне. Си месеци са мак с 100 бита. Бата, аз не знам какво става. Какво става с камерата ми? Някой ще ми обясни ли какво стана с камерата ми тук, що? Просто моля някой да ми обясни. Какво става с камерата ми? Съседите, бе. Трябва да затваряш прозореца, като не затваряш, не се чува. Аз ще да умра вътре, окей. On God. Господ! Не! Само на мене, не. Излезни. Излизам. Само. Не мога повече, легит, не мога повече. Ще си бусна микрофона на Макс, така че намалете стрима. А вие какво правите, бе? Така. Добре си отиграла лакетчето. Как радваш. Разбира от нищо, прави се на хитра, има 5000 корекции, с тези 5000 корекции прилича на гнусно животно, целият фейс е изкривен, няма нито едно нещо по нея, което може да те възбуди, защото големите цици, колкото да се опитваш да възбуждат, като и видиш гнусния фейс тип маската, брато, Джим Кери, и директно ти идва да се заминиш, а след като си отвори и устата, вече знаеш, че си заминал. Или както обичат да казват хората. Понякога се чувствам, че не съм от тази планета, а понякога просто се надявам да не е така, братле. В случая, гнусното галактическо куче е извънземно, което е пропътувало хиляди трилиони километри да дойде до тук. Само единствено да докаже на нашата раса, хората, че извънземните могат да бъдат по-грозни и по-тъпи от нас. Нещо трябваше да стане ли? Не знам. Какво стана? Кай,
Аз винаги ще ти кажа, че си пуйка. Кокошка. Не дей бяга, не дей бяга. Ще убия, бе! Ще убия, бе, Катя! Не дей бяга, стой! Хвани. Не, пази се. Ух! Браво, точно там ли? Ние сме с тези, ние сме Уолтър. с Уолтър и с това, И Джесито. и Джеси. И Декстър Морган. Да бе, Джеси и Декстър сме тук, сме събрали да... Абе имаме много сериозна бизнес идея и... Абе просто да срещаме на Гроув, или вие вече Гроув ли правляте или как? Ние сме на Епстин Айланд, така че ще трябва да... Много развълнувана, леко напрегната и нямам търпение да видя Стоян. Разбрахте ли какво е станало? Там се претърпяла катастрофа и след катастрофата се е сложила цици, джуки, мигли, скули, операция на ушите, операция на вежите, операция на миглите, операция на зъбите, операция на ногтите, операция на клитора, избелване на анус, чупорлу е ходила да й правят, братле. Ходила е на църквата, на католическа църква, братле, при папата да й върнат детствеността, братле. Всичко, само мозък не успяха да налият през главата й, в главата й през тая дупка, братле. Смайл. Кой ми каза да сме на музиката? Кой ми каза да сме на ска... Смайлс. Коя песен да пусна? Коя? Базар магия! Базар магия! Коя музика? Коя песен? Базар магия! Чалга черо! Кое? Чалга ли черо? Кое? Ада тута беля! Oh fuck! Чак ще чупа монитора. Направи Чакай, брат, како става, лек? Бати, ние сме левел 16, маняци. Tight shit. You know what I mean? It's like tight shit, bro. We made it, bro. We got 36 fucking viewers, bro. We made it, bro. We made it out the hood. We made it, bro. We fucking made it. Oh shit. Never away, bitte. Това ме уби. Абсолют синема! Една секунда за смайт! Едно HP! Аз умирам! Абсолют синема! Okay. Uncles. This guy.
This guy седи и гледа пред метрото. Седи и гледа, буквално седи апъка пред метрото. Ето ме, напокрил съм. Не. Там има съблекални. И един долу. Ево, слез долу на магистралата ми. Ляво. Аз му имах мамата на този. Бипни му. Майко, не му им платим ремонта. Мале, колега, извинявай. Спокойно. Добре ли си? Един долу. Беше много добро между другото. Копеле, има някакви пичове тук, бе. Не ги се кажи. Какво стара, бе? Баха ми майката. Papa, you can hit me as hard as you want. Номера, бе, защо всеки ден ми звъни, че не мога да се намира да ви еба пуската майка, Аз съм тук вече съм този бит, кой искаш да ме, аз вече съм го изпял. Айде, влизай. Да влизам. Айде да влизам, кажете кога, бройте се, 1, 2, 3, 4, бройте. 1, 2, 3. Влизай сега, шумнак. Ти си. Избило майката, брат, то не става те. Fortnite нямам много. Fortnite имам like 100 часа. Окей. Така, не ме бе, ето заставам и говоря. Не искам да влизам никъде, искам просто да бъда протекциониран. Вие вече сте влязъл, господин Тунджев. Слушайте сега, обяснявам ви много бързо. Вие се страхувате в момента от някой, виждам го във вашия глас. Ами ако този някой е лепнал нещо на якито ви, аз веднага ще разбера. Няма да ми бараш якето, което струва повече от тебе, цялата ти заплата, тук цялата ви апаратура, половината ви оборудване и това само якето. Сграда струва по-малко от якето. Така. Слушай ме много внимателно, полицайче. Буквално искам визачките на пирон в моя офис. Срещу мен беше извършен атентат. Лудия на ферма влак, бате, четвърти скапа влак на времето. Майки, къде, брат? Къде, бате? Бате, къде, окей? Дежавил, къде го има това? Къде? Никъде друга, брат. Никой няма това. Бате, никой друг освен нас няма. То може това скапа от движение, окей? Никой. Еми, чат, това е плей, аз ще направя досие, колкото цялата история са на българска и накрая просто спра влизам. Bro, you don't have literally a CS plan because you're poor and broke, bro, and you talk to me. Shut the hell up, bro. Shut the hell up, bro. Fuck your dead mother, you fucking son of a bitch. At least my mother was better in CS than you, bro. Go fucking. And my whole family is better than you, bro. For sure, level 5. Да го сложа на майка ти в тъпата гнусността, да го сложа, да еби глупака ти си капан. Level 5, dog. Док е баща ти. Хазяна, нямам бати на хазяна, метали са му 30 капита,
Хазяина дойде тук ми каже, метна ли съм от 30к бита, Някога метна ли съм от 30к бита? Метна ли са 30к бита? Мятна ли са 30к бита на хазяина, Време ме разказа спектрата едната вечер, братле. Видял Тесла и казал, качвам се веднага на Теслата, вика такси, бе, да го видим ко става. И му казал, аре, брат, натисни тая Тесла да видим за ко става на въпрос тук е. Казал му, искаш да я натисна ли? Сега ще натисна да видиш. Мяри натисни да видим де. Сега ще натисна, гледай ко става. Уа. Отишъл, изкарал, платил си, слязал и някакъв негов приятел казал, чакай да хвана това такси, човек, да идваш с него. И шофьора му казал, сори брато, отивам да зареждам. Няма енергия. Купи си Тесла, направи го такси. Тоест Тесла таксито сигурно вади по-малко пари от мен, братле. Топит към Формулирай се и пак. Беше ли русо, бе? Те снимки на профила са доста стари. Ти не беше ли руса, бе? Ти снимки направо доста стари. Заповядайте, Мерси. Какво ще пиете? Първо, все така си бе, той е стъписан. Аз искам джин. Какво не те чувам? Джин. За мен един раунд. Добре. Коки, искам да правиш на момичетата компания. Не, аз съм джентълмен. Не. Ти като по-малък, що да не правиш компания. Мръсните изрисца за балът при кървите! Ай, пари нямаш. Аз парички имам, чакай. Не, извиня, може да ти кажа, и двамата искат да си ходят. Имам аз, чакай. Той при момичетата. Той при момичетата. Един му запикае, другия ще ходят да взема питиета. Не. Браво, човек. Това само на нас може да се случи. Ние май избягахме. Знаеш ли тази работа? Buddy, who the fuck is that? I don't give a fuck. Тук ли са риската и то? Риската и то, тук ли са папуняците двама? Абе, я си еби майката, бе, бастун! Ей! Абе, говориш ти с хъс, пак няма да ти вържа, бе, да ти еба майката, бе! Лайдар дори няма да ти даде да питаш с пръст, бе! Няма дори да фанеш за ръката, смешник! Но ти пъти, бе, педерас, содя да ти винег в рейса, некой да ти пипа потните на търки, бе! Аре, кажете, какво се прави, бе, педерати? Ти си говориш тази смързите ти хъсове, не мога да ти си свиш. Готов съм да правим обири! Разумех се нещо, бе. Моля те, тръгни си, няма да ти дам нищо. Марио, стига! Няма да... Обади ми се, когато си готов. Не, че съжаляваш. Искам да го наранявам това красавица. Леле, мале, той е също луд. Ужас, той е яко луд.